Старопланински легенди. Разкази от Йордан Йовков. Овчарова жалба. Стефани, синко, Стефани, дето си, обади ми се. Народна песен. Една лятна вечер ние с дяда Въля, старият горски стражар, седяхме под големите орехи край село. Слънцето потъваше зад горите на Разбойна и насреща по сините забари на вълкана догареха пурпурните огнови на вечерната зара. Тук над нас се издигаше висока камениста чука, цяла вече обгърната в сянка, прилична на голяма птица с отпуснати крила, под която се гушеха едно до друго, като пилци къщите на селото. А пряко по ребрата на тая чука, като на гъната черна лента, се тъмнееха кориите. Те бяха три – черковната, старча и циганската. Но духаше ли вятър, шумеше всякога една, а другите мълчаха. Спуснеше ли се долнякът от към равна Румъния и залюлееше клоните на черковната, тя зашумаваше, а старча и циганската, останали на завет, мълчаха. Те сякаш слушаха старите хайдушки легенди, които черковната им разказваше. След няколко дни пък, при промяната на вятъра, със същия тъмен и тайнствен език, те заговорваха на черковната. И аз не зная друг спомен от детинството, изпълнен с такова очарование, както разговор на тия стари гори. Помня как дребни деца излизали сме през летните звездни вечери на двора, гдето се тъмнееха чимширите. На север светлото небе виждахме да се отсичат тъмните върхове на кориите. Долиташе до нас страховит шум оттам. Сякаш хиляди потоци лееха невидими струи, бучаха водопади или като че там, в недрата на гората, бяха се насъбрали юди и самодиви. Играеха по зелените хорища, викаха, смееха се. Черковната хучи ще се развали времето, казваше просто майка ни. Полъхваше хлад, някой звезда се откъсваше и падаше от небето, и ние бързахме да се приберем в къщи. Ние най-малко мислехме, разбира се, за времето. Ние се прибирахме и отнасяхме в себе си само трепета на страха и на любопитството за онова, което ставаше вън, което ставаше в кориите, под тъмния свод на зашумелите вековни дървета. И тая вечер черковната шумеше. Шумеше, но още тихо, сдържано. Ние гледахме с дяда Въля към поляната в подножието на старча. Там играеше хоро. Но ето гайдата млъкна. До нас долетя вълна от смехове и висок говор. Спуснаха се към село, че връзти му мина групи и по-отделно. Както беше обичаят, те бързаха да грабнат менците си и да дойдат пак там, за вода. Хубаво се веселят младите, рекох аз на дяда Въля. Както се правише цигара, дядо Въля вдигна очи, нещо присмехулно светна в тях, на устните му заигра усмивка. Той нищо не е, каза той. Де едно време и момите бяха други тогас, и момците. Де другошното? Продължи той след малко. Де оная скъпа примяна? Да можеш и някак да видиш някоя мома натруфена и нагиздена с някогашните тия дрехи. Уния ми тия лечета от ален и зелен атлас, грейнали като слънце, писани божиградски престилки, алени тирлици с купринен пъстър гайтан, вървите с махмуди и рубета. И какви хубавици имаше тогас! Бели и черноки, високи, ако си ти им стигаха чак до под пояса им. Ергените, все лично овчари, юнаци бяха и те. Какво хоро е ставало там на златна ориша? Колко пъти, помня, Стефан е свирил от корията, а хорото играеше долу по кавала му. Ти чувал ли си за Стефана, за хайдутина? Той беше овчар, един от някогашните овчари с пискули, чанти и дълги геги, на които стадото затъмняваха поляните, като че припадаше тъмна мъгла. Такви си овчари вече няма. Рядко имаше някой да се мери с него по хубост и по сила. Но прочу се най-много той с това,
че никой не умееше да свири на кавал като него. Момите и булките, които белиха платна на ореша, изправени с платната в ръце, стояха като в каменени и слушаха свирнята му. Пътниците се спираха сред пътя си, забравяха се на конете си и не можеха да му се наслушат. Лети Стефен пасеше стадото си по зелените поляни на Балкана. Плъднуваше под дебели яворови сенки, но щом дойдеше есен, щом поляните посърваха, шумата на гората се зачервеше и гъсти мъгли плъзниха по гребене на Балкана, като огромни змии. Тогава той, наедно с всички овчари, слизаше от планината. Кавалът му обаждаше, че си е дошъл. Момите отиваха за вода на най-далечната чешма, да го видят. Но в село Стефан малко стоеше. Ден-два, колкото да раздаде чаканите армагани, писани хурки и кобилици. Скоро той заминаваше за юг, накъдето заминаваха и жеравите, накъдето заминаваха и големите стада овце, защото него време овчарите прикарваха зимата долу в полето на Румъния. А на пролет, когато куковицата закукваше в зелената шума, тя обаждаше, че овчарите се връщат. Тъй ставаше всяка година. Но последната пролет Стефан се върна много променен. Замислен беше, тъжен. Не слизаше в село по големите празници на хорото. С другарите си беше мълчалив и хладен. Явно беше, че тъй нещо в душата си. Но старият Кихая знаеше всичко. Знаеха го и другите овчари. Взема ума оная долченка, говореше кихаята на дружината овчари, когато понякога насядали на голямо колело, се храниха наедно. Взема ума, не ще го биде. Овчарите поглеждаха подир Стефан и се позасмиваха. А той прав и тънък като топола, метнал беше вече пискулията си чанта през рамото си, грабнал беше гегата и умрлука си и отиваше подир стадото си. Гледаше час по-скоро да се отдели настрани и да остане сам. Винаги странеше тъй. И често, когато падаше тиха топла нощ, когато пълният месец плуваше пред рой дребни звездици, когато Балканът загърнат в сребърна мъгла се изправиш като стена, а горите мълчаха в черни сенки, той разпръснал стадото си в голяма вид дълга дъга след себе си, вървеше по някой рит и свиреше. Кавалът му не свиреше, говореше. Ту се издигне нагоре, нагоре и затрепти въздуха от радост. Ту се огъне надолу и ниско заплаче, зареди. В тия часове капчиците на росата се събираха по тревите и светиха като сълзи. Но ето Стефан оставяше тая жална песен и започваше друга, весела, за хоро. Ставаше весело навсякъде. Месецът обърнат вече към гората се смееше. Звездите бързо-бързо трепкаха. В глуха дълбока въздишка изпискваше най-после кавалът и млъкваше. Мина лятото и Стефан повече не можа да таи. Когато дойде време да върви в Румъния, той каза на майка си, че ще се ожени за Елена, русокосото момиче на дяда Никола. В кашлата на когото прикарваха всяка зима. Майка му нищо не каза, но отиде и обади на брата си, прочутия и богат чурбаджи Димчо. Негови бяха овцете, които Стефан пасеше. Чурбаджията кипна от яд, развика се и се разгълча, че не иска за снаха боса и лиха селенка. На сестра си той каза, че тая зима Стефан ще прикара на Балкана. А тайно прати кихаята с хабер до бащата на Елена, че Стефана са го сгодили и през неделята, що иде, ще го женят. Повярваха хората и кое от болка, кое от срам, още същата зима ожениха Елена за други. Да беше друг мъжът ти, Стефан би го убил, а той му беше побратим. И за побратимството с него той беше се клел в черква. Стефан се върна, но не се прибра нито в кашлата, нито у дома си. От тогава той се изгуби. Скоро една нощ къщите на чурбаджи Димча пламнаха. Не беше тайна за никого, че това е страшното отмъщение на Стефана. Че той е вече хайдутин. Че се скита наблизо из Балкана със страшни закани срещу войча си.
Той ходеше повече сам и никого не задяваше. Мнозина чуваха кавала му из гъстите усои. Майка му, останала съвсем сама, беше обезумяла от скръб. Последните думи на Стефана ни даваха мира. Ти си крива, беше и казал той. Ти ми раздели от Елена. Не искам вече да ти видя. Често чула от хората, че Стефан го видели някъде. Тя отиваше там, скиташе се по Балкана и нейният отчаян и плачевен вик будеше самотиите. Но Стефан не излизаше. А на други той се показваше. Той слизаше и на хорото дори. Не веднъж, когато на старче се люлееше голямо хоро и с гъстите дървета на корията се зачуваше кавал. Всички млъкваха. Сладките звукове на кавала ги завладяваха като магия. Моми и момци се споглеждаха и си шепнаха. Стефане, ейго, сдружине е. И ето отгоре, от корията, кавалът засвирва на хоро. При тия лудовесели и игриви звуци никой не може да се удържи. Лицата светват усмихнати, ръцете сами се подават и в миг се залюлява чудно хоро. Хоро без говор, без шум. Очите са наведени, всички заслушани в кавала. Играят мълчешката, чува се само равномерният отсечен тропот. Звънят само гривни и кердани. Жално изписва кавалът и млъква. Всички с въздишка устремяват очи нагоре, гдето между големите дървета си губят няколко сенки. И селото бързо се разнасяше мълвата. Стефан дохождал, Стефан свирил на хорото. Дочуваше и тя, злочестата му майка, и когато последните му мие булки се прибираха от чешмите, по стръмния баир към кориите пристъпваше черна сянка. Това беше майка му. Момите се спираха и чуваха да долита до тях сърце раздирателния й вик, който заглъхваше в тъмнината и в шума на кориите. И когато в хладната сутрин на другия ден Стефан и другарите му се събуждаха под кръстати буки, под които бяха прикарали нощта, далеч по голите си пейте виждаха да крета жена. До тях достигаше слаб, покъртителен вик. Стефане, пак майка ти. Излез. Покажи се най-после. Майка е. Ах, той не се търпи вече. И ние майки имаме. Оставили сме ги да плачат и да чернеят по нас. Искаме да ги забравим. А ето всеки час майка ти ни спомня за тях. Не може вече. Сърце слабее. Кораж се губи. Стефане, голям грех ще сторим. Ще хвърлим. Майка ти ще убием. Тъй говориха суровите и мрачни хайдути, чието корави сърца дори бяха трогнати. Но Стефан не чуваше. И все тъй, подпрял глава на ръка, стоеше замислен и тъжен. Наскоро след това той се изгуби. Майка му никога не узна къде е самотният му гроб. Дядо Валю свърши разказа си, замълчахме и двама и станахме да си ходим. Припадна здрач, душата ми беше припълнена с картините на чудния разказ. Черковната глухо шумеше. И мене ми се струваше, че виждам преведената фигура на майката да пълзи по сипиете. Стори ми се, че чувам отчаяние и вик. Черковната шумеше. Сякаш тя разказваше скръбната и горкаве повест на овчаровата тъга.